Добър вечер! Вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Коментарите тази вечер ще са политически. Преди да говорим за приключилите избори, ще видим експресно допитване по темата за полицейските протести от днес и ще чуем позициите на гостите тук в студиото. А след това ще говорим за вота. Може ли резултатите от изборите да станат аргумент за бъдещи партийни коалиции или разделяне на досегашни политически партньорства? Променят ли се отношенията между партиите и как това може да влияе на решаването на най-важните въпроси в страната? Ще видите социологически допитвания и ще чуете политически коментар в следващия час. Основният въпрос, който Alpha Research тества обществените нагласи тази вечер е: според вас резултатите от местните избори дават ли основания за промяна на управленската коалиция? Има ли достатъчно силен коректив на управлението в местните общини? Нужна ли е по-силна опозиция и кои са най-важните задачи за решаване в държавата? Отговорите от тези допитвания ще видите след минути в дискусията. Очакваме и вашите въпроси на страницата ни във Facebook и в Twitter. Ето кои са участниците в дискусията. Добър вечер на Десислава Атанасова, депутат от ГЕРБ. Здравейте и добре дошли. Борис Цветков, член на Националния съвет на БСП. Добър вечер. Рушен Риза, заместник-председател и депутат от ДПС. Здравейте. Найден Зеленогорски, съпредседател на парламентарната група на Реформаторския блок, председател на предизборния щаб. Здравейте. Димитър Байрактаров, депутат от Патриотичния фронт, заместник-председател на НФСБ. Добър вечер. Доцент Христо Михайлов, член на Изпълнителния съвет на АБВ. Добър вечер и на вас. Време е да започваме разговора. Както анонсирах и в началото, нека да видим набързо данните, тествани наистина буквално в последните минути, свързани с темата на деня. Подкрепяте ли протестите на полицаите срещу намаляване на обезщетенията за пенсиониране и други финансови бонуси? 43,9% от участвалите в допитването казват, че ги подкрепят, 51,1% не подкрепят, без мнение са 5% от участвалите в тази експресна анкета. ГЕРБ, разбира се, така с голямо очакване към позицията и това, което ще кажете вие в края на днешния ден. Блокирани основни булеварди тук в София, както разбрахме, и магистрали в страната. Какво следва? Аз, ако трябва да взема отношение по отношение на бюджета, все още трябва да уточня, че той не е разглеждан в Народното събрание, но смятам, че всички, които сме тук, поне колегите от моята страна на студиото, както и колегата от АБВ, ще бъдем на мнение, че бюджета, внесен от Министерски съвет, трябва да се подкрепи. Ако има корекции между първо и второ четене, надявам се, че те първа ще бъдат обсъдени и доколкото разбрах и от анонса на новините, утре сутринта има спешна среща при премиера на финансовия министър и министъра на вътрешните работи за допълнителни аргументи в полза или против исканията на стачкуващите полицаи. Мисля, че с протести от подобен вид, блокиране на цяла една столица и не случайно неодобрението към протестите е такова, нищо няма да се постигне. Доколкото разбрах, утре отново има плановани такива протести. Ние ще намерим разумните аргументи и в Народното събрание надявам се, че ще вземем най-правилното решение. Господин Цветков, много се говори за реформи и много критики има за това, че не се правят реформи. Приемате ли един такъв подход за преразглеждане на финансови бонуси в сектор сигурност като крачка към това да се правят реформи? БСП днес казаха, че не подкрепят тези действия, но защо, ако те са част от реформи? Първо, протестът днес помогна много бързо на някои партии, а и на някои медии да преодолеят опиянението от преминалия вод и да видят реалностите в България директно в очите, че много хора, а и цели съсловия, цели обществени групи, са потърпевши от лошата управление и лошата политика. Не говоря само за конкретния протест днес на полицаите срещу техни социални придобивки. Знаете, че бяха замразени много други социални
плащания и включително и на най-бедните хора не беше възстановено отстъпката от данъка. Така че тепърва всяко едно съсловие ще реагира и тогава ще видим, че нещата в България не се розват. Одобрявате ли тази форма на протест на полицията? Моля ви с две думи. Ами, те са най-различни формите в цялата страна. Някъде бяха чисто символични. Просто казаха, че утре, от вечерта, ще направят своето протест. Така че аз и нямам пълна информация дали има някъде крайности и така нататък. Но при всички положения, правото на всеки един гражданин да изразява своята позиция трябва да се гарантира, а и правото на всеки, който са нарушени социалните интереси, също трябва да бъде гарантирано. Благодаря вече ви. Той, защитавайки си интересите, е хубаво да не пречи на другите хора. Найден Зеленогорски. Здравейте. За друго сме се събрали, но просто няма как да подминем тази тема. Всички разбирате това. Вижте, в блиц коментари. Ние участвахме в дискусиите с министъра на финансите и с ръководството на министерството по отношение на проекта за бюджет за следващата година и ще подкрепим този проект за бюджет. Естествено и логично е между първо и второ четене да бъдат напасвани параметрите. Но това, което искам да кажа, е, че от доста време се очаква сериозна реформа в Министерството на вътрешните работи. За съжаление, там все още не са започнали важните мерки по реформиране на Министерството и тези съотношения, които за нас са неприемливи. На практика трима униформени полицаи имат един началник и според нас част от администрацията трябва да бъде преструктурирана така, че да има повече униформени, които да поемат сигурността и реда в страната. Все пак знаем какви сериозни проблеми има, особено в малките и средните населени места. Тоест, ние сме за едно балансирано решение. Естествено, че следим с особено внимание всичко, което се случва, но не трябва да забравяме, че реформи трябва да се правят. За съжаление, това е един от нереформираните сектори десетки години, а в края на краищата тежестта трябва да се носи от всички. Затова сме за едно балансирано решение, което да бъде приемливо и от двете страни, но и да осъзнаем, че обществото има нужда от солидарност, когато носим голямата тежест. Благодаря ви. Рушен Риза, ДПС всъщност беше първата политическа сила днес, която реагира на това предложение в проекто бюджета. Реагирахте негативно. Защо? Както колегите казаха, реформи трябва да се правят, но не и да се налагат. Според нас липсваше диалог между Министерството на вътрешните работи и Министерството на финансите с синдикатите и организациите на правоохранителните служби. И точно в този момент, когато България има достатъчно проблеми с бежански вълни и така нататък, тази система не трябва да се прави така, че да има несигурност в нея. Трябва да се търси сигурността и стабилността в системата и според нас не е времето в момента да се правят такива реформи с урязване на привилегии на полицейските служители. Господин Байрактаров. Аз ще ви върна няколко месеца назад, когато се приемаше кодекса за социално осигуряване, тъй като още тогава разговаряхме с част от полицейските синдикати, аз лично съм водил разговори. Някои от тези неща, за съжаление, бяха заложени още в Кодекса за социално осигуряване. По-важното е да се казват нещата такива, каквито са. Има протоколи, има стенограми. Реформата на първо място не трябва да засяга оперативния състав на Министерството на вътрешните работи. Ще използвам един жаргонен израз. От това министерство трябва да бъдат почистени така наречените чантаджи, които имат, ползват категория, но техният труд няма нищо общо с труда на обикновения полицай. Този, който е на слънце, на вятър, на дъжд. И по-важното е това, което трябва да се каже и което трябва да се прецени, тъй като ние в групата все още този въпрос не сме го коментирали, но важното е да се знае, че ние на 12 октомври проведохме среща с финансовия министър и тъй като в програмата за управление на България сме заложили изключително много на сектор сигурност. И един от така компонентите, върху които сме акцентирали при нашия разговор с министър Горанов, беше увеличаване на средствата за Министерство на вътрешните работи. Защо?
Защото и в този момент има недостиг на над 1200 души служители. Ако започне едно ранно пенсиониране, което се стимулира, това означава тази система да бъде избушена, казвам го направо избушена, с около 7000 души служители. А академията, завършвам, доколкото ми е известно, има така възможностите да произвежда около 6-700 души полицаи. Това означава, че ние 10-11 години няма да можем да стабилизираме тази система, която е изключително важна за България. Доцент Михайлов. АБВ има ясна позиция по възникналия казус. Ние отдавна заявяваме нашата позиция, че цялостният сектор сигурност трябва да бъде реформиран. За съжаление, измина една година от действието на под работата на правителството. Ние само след няколко дни ще отбележим тази една година на 7 ноември. И в сектора сигурност не забелязваме сериозни индикации за реформи. От тази гледна точка ние приветстваме желанието за реформи в сектор сигурност. Въпросът е дали министър Горанов трябва да поведе хорото в реформата или съвместно с други министри в правителството. Затова смятаме, че реформата е необходима. В голяма степен тя е предопределена дори. Това част ли е от реформата, според вас? Да, това е част от реформата. По-скоро бих казал, че министър Горанов нервно стартира реформата, без да има цялостна визия в обществото ни, в публичното пространство, за това в коя посока върви реформата. И смятаме, че тук в своята роля трябва да влязат и министрите на вътрешните работи, и министъра на отбраната, когато говорим за цялостния сектор отбрана. Без съмнение за нас дискусията между синдикатите, между служителите в МВР и министър Горанов не се състоя, за съжаление. Тоест, инструментариума на диалога по отношение на постигането на балансираните решения не влезе в потреба. Ние затова и държим, а и го доказваме непрекъснато с участието си в правителството, че диалога трябва да бъде основен инструмент за решаване на всички въпроси. Не случайно и днес, цял ден и утре предстои този диалог, но бих казал, че и редовите служители в системата на вътрешните работи, тези, които действително са на улицата и на площада, имат своите основания. Друг е въпросът за формата на техния процес. Аз не смятам, че това е стачка. Това е един спонтанен протест, който възникна днес. Очуди почти всички, изненада почти всички. Те имат също своите основания. Има един въпрос от наш зрител, ама само който иска бързо да му отговорим. Кой контролира полицаите, когато те протестират, пита нашия зрител? И те са по режима на протестите. Той дежурните по протестите уведомителен, контролират уведомителен е режима. Този, който е подал заявление, ако има такова подадено заявление, всъщност той поема отговорността да извършва и контрол върху хората, които извършват протест. Сега, крайна сметка, и полицаите са хора, и те хранят семейства, и те имат също понякога нуждата да излезат и да протестират. Но ето това е показател, който потвърждава думите, които казах преди малко. Сега се замислете, ако беше станал пожар, ако беше станал, не дай си Боже, някъде някакъв атентат, една голяма част от полицаите в момента са на Орлов мост. Какво правим тогава? А не дай си Боже, ако беше станало по време на изборите, когато толкова сигнали валяха, когато толкова притеснения за злоупотреби имаше на толкова различни места. Може така, да са по-честни тогава. Така, сега към темата за изборите, която ни събира в това студио. Всъщност, май почти всички политически сили в това студио искат някъде повторно преброяване на бюлетините. ГЕРБ, мисля, че имаше такова искане за Добрич. Точно. И БСП имат за няколко града, сред които София. НФСБ днес стана ясно за Пловдив. След малко ще влезем и в детайлите, но означава ли това, че самите политици не вярват, че изборите бяха честна игра? Преди да си говорим за играта, дали е честна или нечестна, редно е да поздравим всички, които спечелиха вота на българските граждани, общински съветници, кметове на кметства, кметове на общини. Надявам се, че от момента, в който положат своите клетви пред своите работодатели и техни избиратели, ще работят неуморно и в полза на своите населени места. Желая им да вземат мъдри решения и в полза на хората. По отношение на това, дали и кой как игра
Смятам, че картата, която вече от неделя е известна на всички с това кой къде печели и къде губи, ясно показва кой има доверието на българските граждани в най-голяма степен. Разбира се, областните градове са доминирани от партия ГЕРБ. Има, разбира се, и спечелени областни градове от колегите от Реформаторския блок, както и от независими кандидати, събрали подкрепата на своите съграждани. Различен е случая в отделните общини, някъде са спечелили ГЕРБ, някъде други партии, включително и Коалиция за България. Има места, в които печели, за което ги поздравявам, както и Движението за права и свободи, както и всички останали. Всеки е водил своята кампания, показал е и своите приоритети и така е оценяван от българските граждани с резултатите, които вече няколко дни анализираме, а и седмица от първия тур. Господин Цветков, искането за касиране на избори на различни места е по-скоро политически знак или действително очаквате да се стигне до касиране? Ще отговоря на вашия въпрос, но преди всичко аз искам да използвам трибуната на и аудиторията на предаването референдум, да благодаря на хората в България, които гласуваха на първи тур. За съжаление, по-малка част от тях гласуваха и на втора тур, и на тях искам да благодаря. И на, включително и на всички български граждани, които подкрепиха кандидатите на БСП Лява България. А в частност, ако е нескромно, да подкрепя и хората от район Искър, които не само от БСП и от много други партии, на втория тур ме подкрепиха за кмет на района. Въпреки, че 42% и нещо не можаха да достигнат за победа в район Искър, борбата за по-доброто на хората от района, за една по-красива и справедлива дружба продължава. На конкретния ви въпрос аз искам да кажа следното. Ние не трябва да се заблуждаваме. 70% от хората не гласуваха на втория тур. В много общини близо 60% не гласуваха и на първия тур. Това тяхно решение, въпреки кампанията, въпреки ухажването от всички партии, кандидатите, които ги засипваха с обещания, показва един продължаващ проблем, който възникна или се прояви най-изненадващо на предишните местни и президентски избори. Имаше нарицателни имена, но и днес много хора, включително и президента на Република България, каза, че сриването и атаките към сайта и всички други процеси, които се развиват, на практика правят тези избори като предишните. Тоест той ги оприличава като костен броцки. Включително днес в друго предаване интересно, господин Зеленогорски каза и показа как в един произволно взет случай в страната, примерно в Плевен, има 290 гласа за управляващите и 4 или колко да не сбъркам гласа за техния кандидат. Вижте, преди 20 и няколко години подобни резултати имаше. Обаче тогава имаше и социални придобивки в страната. Сега се гони от Тодор Живко във време 99,99%, но няма такива образователна, здравеопазна, социална система. Така че ние, виждайки конкретните неща, благодарейки на нашите или на другите кандидати, трябва да си отговорим къде се намираме. Господин Зеленогорски, действително направи впечатление още вечерта на втори тур, а и след това вашите медийни изяви, че отправяте много сериозни обвинения към ГЕРБ за провеждането на изборите в Плевен, но в същото време не искате касиране на изборите там. Защо? Винаги ли иска касиране този, който е загубил? Защо не искате касиране, ако считате, че там... Ние спечелихме, така че да касираме собствената си победа е абсурдно. Вижте, можете ли да я повторите? Как мислите? Аз първо бих искал да кажа, че тези хора, които участваха в първия и втория тур на изборите, наистина заслужават поздравление, както и всички избрани кметове и общински съветници. За съжаление, нашата демокрация понякога дава дефекти,
Ние показахме данни, ние предупредихме полицията, лично аз дадох сигнал, имахме известни опасения. Аз не отправям упрек конкретно към ГЕРБ. Аз отправям упрек към екипът на кметът, който си отиде, и към партии, които го подкрепяха, защото да получиш резултат в една ромска секция 805 гласа на 4, това е абсурдно. Дори по времето на Тодор Живков нямаше такива резултати. Тоест, полицията трябва добре да анализира. Това е една конкретна секция в Буковлък, но има много такива секции в България, независимо кого са подкрепили. Извинявайте, това не е нормална, не е ефективна демокрация, когато застъпник бива ударен вътре в стаичката, където се гласува, и когато се прави забележка, му се казва: ти жив, няма да излезеш от това село. Не ми се иска да се връщам в онези години. Затова аз не искам да гледам назад, аз искам да гледам напред и искам да направим тези промени в изборния кодекс, да ангажираме така институциите, и ДАНС, и прокуратурата, и полицията, за да не се случват такива неща в бъдеще и за да няма такива дефекти. Преди един месец аз казах какъв ще бъде резултата в това село. И се оказах, че съм пророк. Познах до 0,5%. 1900 гласа на 35. За съжаление, институциите обаче не взеха предвид моите думи, не анализираха ситуацията и се стигна до там, че едно такова малко напрежение се превърна в един голям проблем. Но обратната ситуация е в Добрич. Няма такава ситуация. Няма такава Изобщо ситуация. Няма, такава, няма ли ситуация? Такава ситуация? Тук говорим за резултат 99% и 5%, извинявайте. Това просто е абсурдно. Но исках да довърша само с едно изречение. Да си мислим, че това ще разклати коалицията, според мен няма да се случи. Но все пак би било добре да не допускаме в бъдеще да има такива напрежения. Просто ние искаме една честна битка и който спечели, става кметът. Ако репликата е кратка, заповядайте, или да чуем останалите политически сили. Репликата е кратка и е по отношение на това какво е ненормална ситуация. Аз също имам данни. От неделя се постарах да извадя точно за Буковлък, на първия тур на изборите, да, където реформаторския блок има 513 гласа срещу 68 на ГЕРБ. Но мисля, че не сте чули до сега никой да размахва тези данни. Ненормална няма, ситуация. Няма такива данни. Къде са напротив, резултатите от първия тур? Защо се промениха? Къде отидоха тези 500 гласа? Ненормална ситуация и вицепремиер да обикаля секциите. Не обикаляла секциите. В изборния ден. Такива бяха медийните изяви. Сега не просто знам дали е било така или не. Тя благодари на полицията за това, че охраняваха района, защото имаше опасност от покушение срещу хора. Искам да включим останалите. Зеленогорски, не съм си позволих да ви прекъсна. И слушайте ме. Моля ви кратко, искам да чуем останалите. Кратко, за Добрич. Може би след малко, когато имаме малко повече време за анализ на изборните резултати по секционни комисии, по протоколи и по райони, тогава ще поговорим и за реформаторите в Добрич, защото се оказа, че ромското население в Добрич е силно реформаторско и подкрепя техния кандидат. Това беше репликата. Може ли само едно изречение? Едно, да. Първо, резултатът в Буковлък на първия тур е 1300 към 270 гласа за кандидатът на ГЕРБ. Така че това, което цитирахте, изобщо не е вярно. За листи ви говоря, за общинските листи. Оттам насетне, аз казах какво бихме искали да се случи от тук насетне. Да гарантираме едни честни и почтени избори. Господин Риза, стабилна ли е управленската коалиция? Как мислите? Аз първо искам да благодаря на всички избиратели, които участваха на тези избори. В частност да благодаря и на нашите избиратели, които през всичките тези години ни подкрепят. Ако дойдем на резултатите от изборите, интересен дебат се завихри тук. Ромските гласове при кого са повече, дали при ГЕРБ или при реформаторите. Това дава част, отговор на част от въпросите, които се задават кой манипулира с ромските гласове. Но след тези резултати, аз виждам, че ДПС излезе много силно от тези избори. Това беше един от най-добрите изборни резултати на ДПС.
По много от показателите ние сме втора политическа сила, в някои сме трета. Но също така имате градове и общини, които 25 години винаги са били с кметове на ДПС, а сега няма да е така. Защо стана така? Да, има някъде и ние сме сбъркали. Ние си признаваме и правим оценка на резултатите. Там, където сме сбъркали, ние ще се вземем поука. И така както беше през 99-та година в Кърджали, когато загубихме и Кърджали, и Момчилград, и Кирково, сега тези общини от дълги години са наши. Така ще се направим преценка и на действията и стъпките, които са направили при подбора и избора на кандидатите. Така че ние ще излезем пак с чест от тези избори. Господин Байрактаров. Аз мисля, че първо е въпрос на добро възпитание да бъдат поздравени победителите за безспорната победа, да бъдат поздравени и колегите от БСП, и от реформаторите, и от всички останали политически сили, които са участвали в тези избори. И мисля, че разговорът отива на едно много ниско битово ниво, а не би следвало да е така. Ние от Националния фронт за спасение на България водихме почтенна, честна кампания и може би показател за това е, че след като приключи кампанията, при мен дойде професор Станков от АБВ, колегата Георги Гьоков от БСП, колегата Митко Танев от Реформаторски блок, които ме поздравиха за честната и почтенна кампания. Защо? Защото ние бяхме честни и откровенни с хората, отчетохме и видимите резултати, отчетохме и невидимите резултати. Това, което беше по-важно според нас, посочихме какъв трябва да бъде пътя, защото огромна част от малките населени места в България мизерстват. И ако в спешен порядък местната власт, държавата не се обърне с лице към българското село, към малките населени места, повярвайте ми, много скоро ние ще имаме много сериозен проблем като държава. Защото домати, краставици не растат на жълтите павета в София, кравите и козите не пасат по жълтите павета, а именно там, където се отглежда хляба, там всичко е в 19 век. В 21 век български села са без канализация. Огромна грешка, която разяснихме на хората, че голяма част от българските села... И сега, като направихме анализа на резултатите, мислите ли, че нещо ще се промени? Ще завърша. И с тази наша честна позиция, ние успяхме да спечелим представителство в почти 40 български общини, да реализираме над 16 кмета на населени места. И ако подходим статистически, би следвало Националния фронт да каже, ние сме едни много добри участници в тези избори, защото преди 4 години ние имахме представителство само в 3 общини. Ние обаче сме реалисти и казваме не. Този резултат не ни задоволява, този резултат не е добър за нас. И най-лошото е, че разбираме, че с честност и почтенност не се печелят избори. И всъщност това е големия проблем. Големия проблем е, че българският народ е готов за 20, 50, 100 лева или друг вид манипулации да участва в нещо, което утре решава неговата съдба и съдбата на децата му. Затова ние можем да кажем и с това завършвам, да, моля ви, че ние в това вече състезание по-кратки реплики. Националния фронт не сме участвали, както виждате, няма да чуете, че някоя си секция, ромска или не знам си каква, имало еди колко си гласове за Национален фронт за спасение на България, просто защото ние не участваме и никога няма да участваме в такива схеми. И наистина някак си... Подменени и фалшифицирани такива са резултатите в моята община. Само едно мнение, даже не пише коя е общината. Доцент Михайлов, според вас хората вече го говорят, защото така се говори или защото действително има прекалено много доказателства за това? Има достатъчно доказателства за това, че прекаляваше административния вод, прекаляваше корпоративния вод, прекаляваше се с всякакви форми на изкривяване на демократичното право на българските граждани да гласуват свободно и демократично. Ние от АБВ, разбира се, сме длъжни да заявим своето удовлетворение от постигнатите резултати.
АБВ има около 45 общински кмета, чисти и коалиционни. Имаме над 240 чисти и коалиционни общински съветника. Имаме около 60 кметове на кметства. Това ни удовлетворява. Искам искрено да поздравя както тях, така и всички наши кандидати, които не успяха на този етап да постигнат своите желания и въжделения. Разбира се, ние поздравихме политическа партия ГЕРБ още след първия тур. Аз си позволявам сега след балотажите да поздравя отново политическа партия ГЕРБ за това, че тя затвърди своето представяне. Но същевременно искам да кажа, че това са изборите, които за мен без съмнение вътрешно оставят във всеки един от нас, включително и присъстващите тук и във всички политически партии, определена горчивина от самия изборен процес. Защото след 25 години ние не показахме възходяща линия в демокрацията и в демократичното правене на избори, а по-скоро показваме изкривяване и антидемократични принципи и практики. Никой не обръща внимание, ми прави впечатление, вече 10 дни минаха от първия тур на изборите, за това, че в България има около 460 и няколко хиляди невалидни бюлетини. Коментираха се невалидните бюлетини по отношение на референдума. Бюлетини без плик. Грешно отбелязвани и нататък. Никой не поставя въпроса и не поставя на преден план анализа на недействителните бюлетини. Вижте, това са 14% от тези... Тук в това студио миналия вторник коментирахме този въпрос. Около 3 милиона и 300 хиляди избиратели. 460 хиляди, това е кмета на една София с тези гласове. Струва ми се, че тук някъде има прекалено голямо мълчание по темата, защото с всичко това е свързано и фалшифициране на избори, включително недобра административна работа на секционните избирателни комисии, включително и непредоставяне на ксерокопия на протоколите от изборите. И всичко това буди тази горчивина и съмнение за честността на изборния процес. Господин Зеленогорски, да помоля сега да започнем коментарите от вас. Резултатите са ясни, знаем кои са кметовете и знаем съставите на общинските съвети. Още в първите анализи политолози и анализатори казваха, ето, кметовете са ясни, но много от тях няма да работят с общински съвет, който е на тяхната политическа сила или с близки до тяхната политическа сила партии. Това опасно ли е и поставя ли в сериозна зависимост много от кметовете, от общинските съвети на градовете? Защото все пак решенията там са също много важни. Вижте, в момента, в който един кмет бъде избран, той става кмет на цялата община. Не можеш да чистиш буклука само пред къщата на сините, пред къщата на червените да го оставиш. В този смисъл, един кмет е длъжен да направи необходимото, за да има сериозно мнозинство от общински съветници, които да работят в полза на общината. Ще бъде трудно този път, защото общинските съвети са много раздробени. Има общини, в които има по 10-11 политически сили. Даже 13 някъде. Дори 13. Разбира се, че това е проблем, но в края на краищата кмета трябва да се яви обединяваща фигура, около която и около неговите идеи в края на краищата да се сформира едно действено мнозинство. Няма нищо по-лошо от това кметът да от една политическа сила да няма нужното мнозинство с партньори и общинския съвет да работи активно срещу него. От всичко това страдат обикновено гражданите. И аз бих помолил всички кметове, всички общински съветници да направят така, че в тази изключително тежка международна среда да не си създаваме допълнителни проблеми, като блокираме българските общини, защото от това наистина ще страдат преди всичко гражданите. Има ли опасност? Винаги може да се намери възможност, за да се намерят добрите решения и да бъдат подкрепени с по-голямо мнозинство. Има ли опасност от реваншизъм на места? Как мислите? Задавам въпроса към всички, който от вас иска може първо да вземе отношение. Първо трябва да отговориме всъщност какви хора влезнаха в общинските съвети и защо беше тази огромна борба и да отбележим така действието на елемента преференции, защото това, което се случи, е първо неистова борба за докопване, жаргонно ще се израза, до баницата. Това е първото нещо. Второто нещо... Сега някой ще каже ми той за парламента така, е същото. Второто нещо... За парламента не е същото. Второто нещо е, че огромна част от
участниците в сегашните общински съвети са, меко казано, чисти мутри и хора от криминалния контингент. И от тук вече възниква големия въпрос. Ще ви дам пример. Ма тези хора какви са, издигнати от политически сили или така, как? Ма преди малко тези хора ги са минали през какво ли не. Но по-големият проблем, който идва, и ще ви дам пример с Общинския съвет в Стара Загора, че от цялата тази какафония, всъщност, примерно Общинския съвет в Стара Загора, той е лишен вече от всякакъв вид експертиза. Там от сега имат проблем за съставане на комисии и тук вече колегите депутати много добре знаят какво е да работиш без експертиза, без опит, без знания. Ето това представляват една голяма част от общинските съвети. Ама защо давате Стара Загора? Просто наистина не просто разбирам. За пример, и какво, пример... и какво се случило по-специално в Стара Загора? Случи се, че чрез преференциите, примерно хората, които са знаещи, които са можещи, бяха изместени и на тяхно място де-факто с по 100-150 гласа отидоха хора, които си нямат хал-хабер от местно самоуправление, хора, които нямат никаква експертиза, хора, които по никакъв начин не могат да бъдат... Е, тук е големия въпрос, кой ги посочи. За вашата листа ли говорите или на другите партии? Така, не говориме. В нашата листа има един доказал се участник, който и сега за радост е общински съветник, доказал се от всякъде. Така че... Господин Цветков, кратък коментар след това. И само да довърша. Да, моля ви кратко, искам всички кратко. Тук вече е важно да отбележим, че Патриотичният фронт още април месец внесе промени на изборния кодекс, които имаше време да бъдат променени, имаше време да бъдат изчистени всички тези неща, които доведоха до тези неразбори. Не знам обаче защо нямаше политическа воля това да се случи. Значи преференциите са неща, които водят до неразбори или, или да, аз да, нещо... Да, да, не извинявайте, че влезах с господин Байрагаров, който иначе уважавам в такава реплика, но поне и за листата, която познавам в София, в която съм бил част, съм част, нали, в другите градове, поне за нашите кандидати мога да кажа, че нямаме мутри в листите. И второ, нямаме хора без подходящо образование, с едно, две или повече, да вземат съответните комисии. Тоест, това, че някой в нашата листа, примерно, поради феномена или друго, е преместен по-напред, а почти нямаме такива размествания. Примерно, от често място, човек е минал на пето. Това проблем не го виждам. Аз обаче друго искам да кажа, много по-важно. Проблем е цялостното делегитимиране на държавните институции и в частност на кмета. Самия факт, че 70 или 60 на 100 от хората в много от общините не участват в този процес. Тук една закъсняла реплика на госпожа Атанасова, но тя каза преди малко, че след няколко дена ще се закълнем пред своите работодатели. В София това не може да се случи. В София е единствената община в страната и в Европейския съюз, проверил съм го, в която гражданите в нарушение на закона за местното самоуправление и местната администрация нямат право да присъстват и участват на сесиите. В един Плевен, знаете, залата е голяма, отпред седат съветниците и кметовете, отзад, който иска от дадено село или от даден квартал, може да участва. Тоест, стига става демагогия. В София гражданите от 3-4 години, по решение на мнозинството от ГЕРБ, са изолирани. Ще гледат, който има интернет, от вкъщи. Но не могат да участват, както законът повелява, в залата. Само да поправя, че има още една такава община. Така че да си допълните информацията. Много е странно, ако само две общини в целия Европейски съюз са такива. Бургас е втората община, ако трябва да ви допълня. Кратки сега, реплики, само да взема отношение по отношение на ненормалния, според нас, висок процент на невалидни бюлетини. Това наистина е вследствие на изборното законодателство, що се отнесе най-вече до преференциите, които са. За съжаление, поставихме комшия срещу комшия в различни листи да се борят за преференции и оттам хората се объркаха и дойде този много висок процент на невалидни бюлетини. И затова според нас трябва да се преразгледа точно този аспект от изборния кодекс, за да няма и занапред толкова ненормално високи преференции, както казвам. А ненормално високи невалидни бюлетини. 460 хиляди. С коментар, защото според мен въпросът е фундаментален за преференциите. Смятам, че ще има много хора, които няма да са съгласни с това да отпадат преференциите. Въпросът е фундаментален, но започнем от рекордния брой кандидати за тези избори за общински съветници и рекордния брой кандидати за кметове. Не една медия показваше всякакви
странни хора, които се опитват да привлекат народната любов. Картината в местните парламенти ще изглежда вероятно горе-долу като картината какъв е наплив, нещо? В Народното събрание с 8 партийния парламент и вземането на трудни решения. От друга страна обаче, ако се сформира такова мнозинство и което да има силен коректив, т.е. и качествена и силна опозиция, или такива опозиционни групи, мислят, че ще се вземат решения наистина в полза на хората. По отношение на преференциите, неведнъж сме водили подобен спор и към момента на приемането на изборния кодекс през 2014 година, дори миналата седмица във вашето студио, по отношение на това какво трябва да се промени в него. По отношение на преференцията, мисля, че е дълбоко погрешно схващането, че начина да предпочетеш кандидат от определена листа води до грешки. Напротив, води до предпочитания с оглед на неговата кандидатура, професионализъм, нравствени, морални качества. Може би по отношение на това какъв трябва да бъде прага за преференциите в едни местни избори, има какво да обсъдим, но аз се радвам, но не и отпадане на преференции. В никакъв случай. Христо Михайлов, сега ще дам възможност. Дори да се преразгледа прага, 460 000 бройки, наистина признайте, че е много голяма цифра. Господин Риза, само да ви напомня едно нещо, че когато се гласуваше изборния кодекс, партия ГЕРБ тогава сама срещу БСП, ДПС и Атака се противопоставяше на решенията и на изборните правила, по които в момента се получават както и позицията, огромния рекорден брой сгрешени бюлетини, а и победата на ГЕРБ. Всъщност, само секунда нещо да допълня, което днес си мислех, че винаги, когато госпожа Манолова твори изборен кодекс, 2009-та ГЕРБ имаше разгромяваща победа с мажоритарните кандидати. Сега ситуацията е същата, пак по нейния изборен кодекс. АБВ поддържа изцяло мажоритарния подход, не само на парламентарните, включително и на местните избори за самоуправление. Затова ние подкрепяме запазването, съхранението на преференцията, но разбира се, настояваме да бъде обсъден отново прага на съответната преференция. Но искам да се върна върху въпроса за общинските съвети и кметовете. Ние сега можем да видим едно изследване на тази тема. Слушаме ви през това време. Докато е ясно, че избора на кмет на община или на населено място е преди всичко мажоритарен избор, зад който се крият професионални, нравствени качества на личността. Той е носител на съответни политики. То не така стои въпроса за кандидатите за общинския съвет. И действително, прави впечатление, че на много места, включително и представителите на ГЕРБ, не могат да го отречат, че те имат избрани кметове с впечатляващ вот 60-70%, на фона на който гласовете за общинските листи са 30-40-50%, да не говоря, че има и повече по-ниски. Това означава, че действително в рамките на листите за общински съветници трябва да се търси още по-голям потенциал, т.е. трябва да се развиват политиките. Ние днес, както и в хода на предизборната кампания, не говорим за политики. Ние говорим само единствено за личности, само единствено за проблеми в изборния процес. В крайна сметка, много бяха проблемите. Политиките са тези, които в бъдеще ще решават съдбата и на кметовете, ще решават съдбата и на общинските съвети, ще решават съдбата като цяло на управлението на България, не само на местно ниво. Сега да помоля господин Зеленогорски за мнение за преференциите, мисля, че искахте да добавите. Да. И само да кажем, че в допитването на хора, от които са наистина от цяла България, 60,8% от тях смятат, че в общината им ще има достатъчно силен коректив на управлението. Реформаторския блок винаги е подкрепял преференциите. Това на практика е мажоритарният елемент, който иска българското общество. Да, както каза и госпожа Атанасова, може да помислим за прага, защото може би за местните избори прага е прекалено нисък. Тук има един, бих казал, по-скоро морален проблем и то е, че при равни други условия, при равна експертиза и почтенност, тези, които работят за отбора, отдавайки се на отбора, не работят за себе си, а има друга група, които работят само за себе си и накрая те влизат, а тези, които са работили за отбора, отстават на опашката и това е поради този прекалено нисък праг на преференции. В този смисъл, може би е логично да обмислим
подобна възможност. И от тук насетне ние имаме множество предложения за промени в избирателния кодекс. Надявам се вече да имаме достатъчно време, за да го променим, и то много рано преди следващи избори, за да не попаднем под така ударите на доклада на Венецианската комисия. Но той се нуждае от промяна, и то коренна промяна. Заповядайте, искате да го промените. Като реплика на госпожа Атанасова, не мога да... Не съм адвокат на госпожа Манолова, но когато е нападната и несправедливо при това от друга дама, не мога да не я защита обаче. Първо, защото съм участвал в процеса на гласуването и в самото гласуване на този кодекс. Вижте, припомням ви откъде се тръгна. От кодекса Фидосова, който стана възможно гласуването в зала Универсиада тогава, където мои и ваши колеги депутати от ГЕРБ да помагат на бремени и други жени и хора. Да не се връщаме толкова назад, защото съвсем пресен е спомена от арена Армеец преди една седмица. 33 протокола бяха без нито един подпис, направени служебно с един почерк, отхвърлени в кофите около зала Универсиада изборни книжа. Сега, при този приет кодекс с моя глас, аз себе си защитавам в случая, не госпожа Манолова, се даде възможност, когато ЦИК и ОИК заседават, да се излъчва заседанието пряко. Е, питам аз колко заседания и кои заседания се излъчиха, за да могат медиите като вас, гражданите, да виждат кой какво гласува. Напротив, излъчваха момент... се заседанията онлайн се излъчват. Може би последните няколко дни... Може би, когато имаше хакерски атаки, не се излъчват. Да, когато има... А тези измъжете... Протоколите, каза господин Зеленогорски и някой друг. Когато не се даваха на много места, организирано дори протоколи, дали само с преференции, дали целият протокол. И когато ти разбираш за резултата, понеже няма нито онлайн излъчване, нито сайта кажете работи... Кажете за тези хакерски атаки. Това е проблема, който и какъвто и да е кодекс да приемете, не може да се преодолее. Тоест не ви е виновна Майя Манолова за това, че поредна ваша доминирана от вас администрация на ЦИК и ОИК не може да моля, се справи. Ама вие изобщо не сте наясно кой е назначил ЦИК. Вижте, тя си подаде оставката жената. Аз съжалявам, че ЦИК на ОИК председателя на ЦИК не си подаде оставката. Който измества протест, темата... Два пъти излязахме на протест пред нея. Извинявам се, че 20 мисля, че беше оттеглена от поста. Не е подавала оставката. Не, тя си подаде оставката. Два пъти излезахме на протест пред нея. Тя, съжалявам, че е взела за 20 дена по-малко заплата, но тя се провали, си, представена от ГЕРБ. Може би трябва само да затвориме темата, абсолютно, защото пак ще, прав, пак ще кажа. Значи, април аз месец... искам да отворя нова за хакерските атаки, все пак трябва да затвориме тази тема. Април месец ние сме внесли законопроект, който е в деловодството на Народното събрание. Вие страхотно я затворихте момент, тази тема. Върнахме точно, се на април. Не, точно това, което искам да кажа. Значи, ние сме предложили този праг да бъде 50% за преференциите, защото дори и социологическите изследвания, които в момента ни предлагате, трябва да имат поне 1000 души, за да имат някаква представителност. А всъщност с 100-130 човека вие пренареждате листа в повечето градове. В по-малко само градове само изречение и след това искам да затворя темата с един наш зрител. Мисля, че ще ви е много любопитно. Изречение вярно е, че внесохте подобно предложение и от други парламентарни групи също постъпиха такива. Но основната препоръка на Венецианската комисия, която многократно беше нарушавана при други мнозинства, е да не се правят промени в изборния кодекс непосредствено преди датата на изборите няколко месеца. Няколко месеца. 6 месеца, вярвам, че ще се... Искахте репрекарно и зеленогорски. Има достатъчно време. Тези промени щяха да намалят още активността. Господин Байрактаров, имаме достатъчно време. Надявам се, че никъде няма да се наложат местни избори скоро, така че ще имаме време да поправим правилата с усърдна работа от всички нас. Моля ви, ако е кратка репликата. Много е кратка репликата. Пропускаме един много важен момент. За съжаление, не бяха отразявани, броени и записвани обективно преференциите. Това е един страхотен проблем, може би поради неподготвеност на секционните избирателни комисии, може би поради други чисто технологични проблеми. Множество хора не виждаха собствените си гласове и собствените си преференции за себе си. Ето това е един проблем, който трябва да бъде решен. И затова сега... ние искаме ново преброяване в някои общини. Сега, може би в отговор господин Риза и на това, което вие казахте, пиша ви като председател на секция, с това ще затворим темата,
наш зрител, невалидните бюлетини за първи път бяха толкова много и имам някакво обяснение. Проведох собствено проучване. Никой не е подменял ничий вот. Невалидни бюлетини за избора на кмет и за референдума имахме много малко. В тях всички хора се бяха ориентирали. Проблема беше с листата за съветници. Голяма част от хората си мислят, че като са попълнили бюлетината за кмет, същия глас се брои за общински съвет. Все пак да не забравяме, че имаше време, когато беше така, казва нашия зрител. Разгледал подробно невалидните бюлетини. При 529 гласували, две с отбелязване върху номера на листата, една задраска на цялата и 46 непопълнени. Просто хората по-трудно са се ориентирали. Приемаме и оставям за размисъл на вас, депутатите, какво да се променя. Искам да добавя само, че дори да се промени прага на преференциите, тази възможност за преференциално гласуване все пак ще обърка хората и ще има отново такъв висок процент на невалидни бюлетини, а може и по-висок. Моята идея е да намалим представителността на хората да бъде по-голям. Да няма такъв голям процент невалидни бюлетини. Надявам се, че повече обърка хората бюлетината за образователен ценз на хора, които да участват в избори. Или поне да се гласува за наименование, а не за числа и за цифри. Сега, почти към финала на нашето предаване, малко да се върнем към политическите взаимоотношения. Първо въпроса ми, разбира се, към БСП и АБВ, защото чухме различни коментари от двете партийни централи. Възможно ли е на базата на резултатите от тези избори, процесите в ляво, да се стигне до нови партньорства политически, като такова между АБВ и БСП? Последно, възможно ли или не? Хората в много от общините, особено и на втория тур се показа, като цяло се ориентираха в обстановката и подкрепиха примерно кандидати, както беше в нашия район. Хората от АБВ, според мен, поне с които аз познавам, подкрепиха кандидата на БСП. Но, за съжаление, и това трябва да го кажем, мисля, че и те го анализират, на много места имаше общи листи на АБВ, говорим и за други, Д21 и така нататък, с десни партии. И подкрепа на десни кандидати. Тоест? Тоест, това да кажа разслоение, примерно, или сконцентрирано от тяхна страна, на национално ниво участие, съучастие в това управление, което лишава хората от социални придобивки, все пак осъществява десноцентристка политика. Това мисля, че не е тайна за никой. И на места подкрепа на кандидати, които са десни или десноцентристи, на практика саботира и иначе близкото, поне по виждания, на обикновените членове или симпатизанти на БСП и на АБВ дейност. Доцент Михайлов. Не знае откъде господин Цветков има тази фалшива информация, че АБВ участва в листи с десни партньори. АБВ участваше абсолютно навсякъде със собствени самостоятелни листи. АБВ подкрепи 29 кандидати за кмет на БСП в страната. Да, АБВ не можеше да подкрепи друга кандидатура на балотажа в Пазарджик, например, освен кандидатурата на ГЕРБ. За съжаление, тя не се състоя. Безспорен факт е, защото там не можеше да говорим за ляво или за дясно, там говорим въобще за морален избор в този случай. Аз дълбоко се съмнявам, че на местните избори за самоуправление в голяма степен можем да говорим за ляво и дясно. Там говорим за кметове с политики. Какъв кмет е Димитър Николов на Бургас, бих попитал господин Цветков. Ляв или десен? Господин Николов води една много добра социална политика, на която могат да завидят безкрайно много леви кандидати, които загубих. Моля? Вие знаете ли със сигурност, че води много добра социална политика? Води добра социална политика. Аз живея в Бургас и мога да ви кажа, че съм на абсолютно противоположно мнение. Вие си запазете право. Само, че хората явно смятат. Същевременно, които останаха вкъщи и не гласуваха. Същевременно, обаче, искам да подчертая, че 65 на 100 в лявото пространство, не само, че поставяте въпроса, възможно ли, аз бих казал, трябва да бъдат възстановени мостовете. Трябва да бъдат възстановени мостовете, защото при този избор резултат на политическа партия ГЕРБ, самата партия ГЕРБ има нужда от един силен опонент в лявото пространство. Такъв силен опонент, единен опонент в лявото пространство в момента няма. Ние действително стоим в ляво център, с политиките си преди всичко, съобразяваме се преди всичко с необходимостите на обикновения човек, с потребностите от политики за хората и смятаме, че едно обединение, не бих казал
организационно обединение. Не е въпросът да има организационно единение. Въпросът е, че там не се говори за политики, там не се говори за ценности. Добре, това е за възможните партньорства. Господин Байрактаров, възможно ли е също така да видим и раздели, след като политическите сили преминаха през изпитанието първи и втори тур на местни избори? Вижте, Националният фронт и Патриотичният фронт като цяло е влезнал в този парламент с един надслов България над всичко. Ние в тези избори показахме, че нас не ни интересува и няма да прилагаме политически егоизъм. Нас ни интересува да бъдат избрани хора, кадърни, можещи, които да могат да работят за хората по места. И от тази гледна точка ние сме подкрепили и кандидати за кметове на ГЕРБ, и кандидати за кметове на Реформаторския блок, както и на БСП. Така че, защото сме разсъждавали прагматично. Всъщност не е вярно, че АБВ са участвали самостоятелно. На много места ви участвахте в коалиции за общински съветници. Трябва нещата да се казват това точно. Това трябва да бъде казано точно. Що се касае? От тук нататъка този така резултат на места над 80%, той натварва с още по-голяма отговорност, защото това означава, че на следващи избори тези кметове трябва вече да гонат 90, а може би и 100%, но това е опасен резултат. Този резултат показва, че има нещо сбъркано. И това сбъркано е, че всъщност люлката на демокрацията, каквато трябва да бъде именно местното самоуправление, тя не се е клати. Тя е разбита. Защото не можеш в 21 век, повярвайте ми, Исус Христос да излезе на избор, или Алах да излезе на избор, или който да е там от боговете, той няма да събере 85% доверие, защото най-малко ще има атеисти, ще има друговерци. Казвате, няма да мине и там без балотаж. Абсолютно. Господин Зеленогорски. Но в Долна Баня я не е кажете, така. Става ми просто любопитно като опита ви и като градоначалник. Така ли или не е така? 80 и няколко процента опасен резултат ли е за един градоначалник? Тези резултати също ме плашат. Честно казано, ако 90% гласуват за мен, ще бъда много притеснен. От отговорността ли? Вижте, не само от отговорността. И сели ли са се другите опоненти? Явно ще е прекалено красив. Значи няма как да се харесваш. Значи, господин Цветков, вижте, вие сте си в идеално положение. 41. Няма как да се харесваш на всички. Значи, ефективната демокрация означава да има силно дясно, силен център и силно ляво. Оттам насетне някакъв монопол на дясно-ляво-центристко е доста притеснителен. Опасен, и аз, честно казано, бих се надявал на следващите избори да имам много по-тежки и много по-сериозни битки, защото никой не печели от това една политическа сила, която и да е тя да монополизира всички власти. Аз през 97-ма бях народен представител, тогава СДС притежаваше всичко. А сега? Тоест, ако няма една действена, ефективна, истинска демокрация, тогава има проблем и държавата, и този политически субект, който се опитва да бъде основният и вечен играч. Няма как да не кажа по няколко думи за всичко, което чух. Вярно е, че отговорността натоварва и безспорно тези, които са спечелили с над 80%, вероятно не само усещат одобрението, но и натоварването от тази отговорност пред избирателите си. Опасности пред демокрацията и ние си мечтаем за едно силно ляво пространство, защото сме дясна партия. Не мога да се съглася, че искаме обаче битки по-жестоки и по-силни. Не, ние искаме надпревара за политики. А понеже въпросът ви беше за това какво ще се случи с коалицията, дали се образуват нови мнозинства. Дали ще има раздели. Дали ще има раздели. Аз на този въпрос бих казала, че въпреки, че нашите партньори от Реформаторския блок, може би опиянени от победата в два областни града, този път не ни изпратиха песен, а телеграма. Смятам, че са оценили, че 2 не е колкото 22. И мисля, че трябва да бъдат по-смирени.
Да бъдем по-смирени всички, защото политиците работят в полза на хората, а не в полза на собствения си праг на одобрение, неодобрение. Сега да видим, какво очакват хората от политиците. Господин Риза, тук ще дам възможност първо на вас и всъщност това ще бъдат и заключителните ви реплики тук. Кои според вас са най-важните задачи пред управлението на България в момента? Бих казала пред България в момента, защото така или иначе всеки прави своята политика в парламента или на местно ниво. На първо място, здравната реформа с 66,5% от участвалите в допитването, те са давали повече от един отговор. На второ място, справянето с бежанската криза, на трето гласуването на промените в Конституцията за съдебната реформа, следвано от приемането на антикорупционното законодателство, гласуването на бюджета за следващата година, ускореното усвояване на еврофондовете, запазване на политическата стабилност и други теми. Само 1,6% от участвалите в допитването посочват някаква друга тема, господин Риза. Сега народът е мъдър. Ние трябва да се слушаме в тези допитвания. Но аз ще се върна малко на предишната тема, какво очакваме след изборите. Гледайки резултатите и на Патриотичния фронт, и на Реформаторския блок, ние би трябвало да се направим сметка, че някои от тези участници в властта имат несъразмерно голямо участие. Както и нашия само председател каза. Само да ви репликирам, че Патриотичния фронт последни не участва, в, да. Не участва нека, във властта нека, и в управлението. Да не, не ме прекъсвайте, нали? Аз не ви прекъсвах до сега. Бъдете точен. Някои от участниците на последните избори, както нашия председател каза, имат повече министерски кресла, отколкото кметове на общини. Ако погледнем резултатите, би трябвало наистина да се запитат от управляващи спрямо това несъразмерно участие за преразглеждане на коалиционното след като управление. Вие сте трети, това значи ли, че искате министерско кресло? Значи, ние сме се определили като конструктивна опозиция и се стараем през цялата тази година, която мина, да бъдем такава. Ние нямаме апетити към властта, но просто според нас трябва да се преразгледа управленската формула. Изречение в коментар на това, което виждаме и заключение на тази дискусия. Еми, хората точно определят, кои са най-проблемните точки като здравеопазване, борбата с корупцията. И според мен управляващите би трябвало да се вслушат в гласа на народа, както казах. Ние сме готови да подкрепим във всички реформи в парламента, що се касае и за здравната реформа, и за другите реформи, които бъдат предложени. Но все пак не може да се съгласим веднага след изборите да се създаде една така ненормална ситуация с службите за сигурност, с полицаите най-вече. Може би трябва да го направят преди изборите, да видим тогава изборните резултати. Може би се е търсил ефекта да минат изборите, пък тогава ще режем и глави. Така че, според мен, трябва да се слушваме в мнението на хората. Благодаря ви, доцент Христо Михайлов. Последна АББ, реплика. АББ смята, че не е необходимо промяна на формулата на управление, но дълбоко още веднъж искам да подчертая, че АББ подкрепя програмата, декларация, програмата за управление на правителството, запазвайки си своето право за вземане на самостоятелно решение по редица въпроси, включително и по предстоящото гласуване на бюджета. Това, което нашите съграждани са отчели като приоритети, ние многократно заявяваме, че проблемите на здравеопазването, все още не осъществяващата се реформа в здравната система, проблемите на сектора сигурност, за който говорихме преди малко, е свързан с великото, трето велико преселение на народите, не мога да говорим само за бежанска криза, проблемите на съдебната реформа, проблемите на образованието, това са все нереформирани сектори. И искам да кажа, че измина вече една управленска година. Тежките реформи в тежките сектори се залагат още в първата реформа с ясна визия и с ясни инструменти за решение. Това ни смущава и ние ще настояваме в рамките на подкрепата на правителството във втората година управлението тези основни фундаментални въпроси да бъдат решени. Благодаря ви, Димитър Байрактаров, последна реплика. Вижте, това, което се казва, всъщност е една форма на политическо лицемерие. ДПС бяха тези, които бламираха месеци наред провеждането на здравната реформа, това го казвам като член на Комисията по здравеопазване. АБВ всъщност не направиха нищо в социалната реформа, имайки предвид, че направиха всичко възможно,
ромските така маргинизирани групи да получават все повече и повече помощи на гърба на честния, почтен, работещ български народ. И това народ. Категорично не ви е прекъсваха, вярно, ако обичате, нищо не направиха. Си позволявам, нищо не направиха. Бъдете точен, бъдете коректен. Все пак съм, писал аз тези законопроекти. Да, но моля ви, имайте предвид, че това са финални реплики и не можем сега изведнъж да влизаме в остри спорове. Финални реплики, защото хората това ги интересува. Ние лично от Патриотичния фронт положихме неимоверни усилия за 18 години да изработим текст в Кодекса за социално осигуряване, с който да се извърши контрол върху инвалидните пенсии, който и до ден днешен, една година, все още се мутае така от това министерство. Това е в ръцете на здравното така, министерство. Не е в ръцете на здравното, не сте наясно, просто не се обаждайте по неща, които сте некомпетентен. И накрая, за да завърша. Все още здравното и социалното министерство не могат да си разработат така наречената работна група, която да реши най-после и проблема с телковете, който турмози стотици хиляди български граждани. Ето това добре, са реалностите. Здравната реформа и за вас така, в фокуса на вниманието на НФСБ. И за да завърша, изречение, ДПС, само изречение. ДПС винаги ще се опитват да манипулират хората, но ДПС загубиха 46 населени места, ДПС загубиха господин Байрактаров, приключи Гърмен, дискусията. Дулово, Котел, Ябло, приключи дискусията. Не, моля ви, приключи дискусията. Наистина, ще приключи нашето време, давайте. Резултатите чрез цифри. Да не кажа, че и времето приключи. И цифри, за които, но аз друго искам да репликирам. Ако това е формулата на управление, така да се карат помежду, нищо добро не ни чака в България. Господин Зеленогорски. Пак ви поправям, ние не участваме в управлението. Аз все пак едно изречение от госпожа Атанасова. Тя ще да сме по-смирени. Реплика за финал, моля. Аз бих искал да сме по-внимателни с партньорите, защото без нас на втория тур нямаше да спечелите нито Видин, нито Ловеч, нито Шумен, нито Търговище, нито Разград. Така че нека да бъдем партньори, нека да се уважаваме. Да, имаше напрежение. Това не е напрежението, което ще събори мнозинството и правителството. Мнозинството се справя добре, правителството се справя добре. И понеже говорим за здравеопазване, за антикорупция, съдебна реформа, аз искрено се надявам, че в началото на декември антикорупционният закон, който ще бъде внесен за втори път, ще получи подкрепата в българския парламент, защото хората очакват конституционна реформа, антикорупционно законодателство, съдебна реформа, естествено и другите сфери, за които говорихме. Последна реплика, заповядайте. На мен са ми много интересни праговете на търпимост в различни нива. Например, кога примерно европейските институции и управляваната от Европа Европейската народна партия ще прецени, че е минал прага на търпимост на как това управляващите в България правят местни избори. Или Байганю как прави местни избори. От друга страна ми е интересно как прага на търпимост на българските граждани, които виждат, че джавкащите се по двойки и по тройки и по четворки управляващи, дали в опозиция или са участници, нали, в управлението, не им решават техните проблеми, а се опитват да продължава безвремето, в което България се намира. При всичкото това положение също ми е много интересно, кога пък целият български народ ще прецени, че трябва да има управляващи в България, когато се обсъждат въпросите за търговското споразумение, за нещата, които касаят България, за разпределянето на ресурси. Те няма да мълчат срещу това, че Европейската народна партия ще мълчи, когато те се настъпат, танцувайки или управлявайки, или правейки избори. Добре, благодаря ви, господин Цветков. Последна реплика от вас, за да приключим дискусията. Много безпомощно изказване, като на столетница в умиращо състояние. Но мисля, че това изследване, което ни предложихте, показа, че хората ги вълнуват съвсем други теми, а не изборите. Не ги вълнува кога ще работим по изборния кодекс. Или силно си казаха, бе, стана каквото стана, важното е да сме здрави. Не? А че трябва здравна реформа, трябва реформа в сектор сигурност, образователна такава, антикорупционно законодателство. И цялата тази работа зависи от нас и от стабилното правителство и мнозинство в парламента. Надявам се и от конструктивна опозиция. Така че, уважаеми колеги, може би най-обнадеждаващо накрая ще звучи, че
От утре трябва да се захващаме с най-неотложните теми от ежедневието на българските Благодаря граждани. Благодаря ви за участието в тази дискусия и сега ще видим финалните резултати на основния ни въпрос. Резултатите от местните избори дават ли основания за промяна на управленската коалиция? 43,7% да, 52,7% не, повече от половината, 3,6% са хората без мнение. Благодаря ви, че бяхте тук. Ще следим внимателно работата на парламента, особено с темите, които очевидно сега ще влезнат за обсъждане там. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер. Късните новини очаквайте. Полицейски протест в страната и блокирани централни софийски кръстовища заради намеренията на финансовото министерство да уреже социалните придобивки в МВР. Утре, рано сутринта, ще има извънредна среща на премиера с вътрешния и финансовия министър. И още първа съвместна тренировка на руски и американски самолети в небето над Сирия. Започваме точно в 23 часа.